Так, дъж. Не, той снимам клипче направо. Добре, бе, дай да снимам аз. Да, снима, той без това никога участие не взима. Хайде, шибечета. Хайде. Я да видим тук усмихнатото момченце. Обърни се, бе, курчо. Така, да видим прасенцето. Ето. Главата. Оп! Путката майна шока по тук. Тук малко има размазане на клипа, защото трябва да снимаме околната среда. Ето гората се вижда тук. Изовира. И шибечето, усмихнато. Без да ебе. На пазарал свини. Къде е Валтер? Няма го. Още да възснимам ли? По-далече да застана? Не, защото всяка до ти мога да продължим същото нещо. Сега да го таковам. Пауза да го ударя. И после ще таковаме. Валтер! Че какво сме заснели сега.